Ау! Това е голям проблем всъщност, защото децата ми са точно на 5 години. Обяснявам, че прави компютри, нищо повече, макар че аз точно това не правя, защото някак да им обясня естеството на моята работа. Да, питат какво правиш, аз казвам, оправям компютри, всъщност лаптопа, с който съм вкъщи, оправям него и те също го оправят. Вече имам 2 клавиша оправени. Не мога да го обясня. Дъщеря ми е на 5:30 и ме пита: тати, какво работиш, каква е професията ти, и аз не мога да я обясня. Работя на компютър. Веднъж ми се наложи да тествам сигурността на веб сървъра на което, разбира се, нямаше как да бъде направено в работно време. И аз трябваше да го направя вечер от къщи, при което, слагайки децата да спят, им казвах: вие сега лягайте да спите, защото тати има важна работа. Каква важна работа? Ами ще събарям сървъра на при което те казаха: тати, не дей, моля, че ще дойдат да те арестуват. Обяснявала съм, че сме изпълнявали, отговарям за изпълнението на различни проекти, например да сложим камери в тяхната детска градина, за да бъде по-сигурна, когато играят навън в двора. Lyrex е IT фирма с изключително иновативни идеи на пазара, но Lyrex е семейство. Lyrex е приятелство, Lyrex е възможност. Това е много добър въпрос. Моят син е точно на 5 години и не мога да го обясня така, че той да го разбере със сигурност. Бих казал, че работя с хора в сферата на информационните технологии, но... Вземам едни неща от едни хора и продавам на едни други хора.